Сега, едно видео, в което ще покажа колко е възможно да се изложа. Така, този бус имаме го доста години. В началото парна всичко перфектно. И тук последно време, последната година и нещо, самото парно не духа хубаво. Пускаме вентилатора, втора, трета степен, слаб дебит. Сега, тук поразгубихме доста, това е тая кутия, която реално седи ето тук. И въздуха отвън минава през нея. Тук се намира вентилатора, отвътре се сваля. Така, доста мизерика. Реално за ето тази кутия имаме тази мрежа, което в началото ми се стори доста рядка, но викам, добре, това най-вероятно е филтър, което не прилича на филтър, но не видяхме никъде другаде. До сега съм чистил само това нещо и не ми е идвало на акъла да погледна дали има някъде друг филтър. Реших да разглабям, да видя радиатора дали е зацапан и махнахме джапката отсам, което не е трудно, просто развивате болтове. Махнахме вентилатора, който седи ето тук с едно болче, букси, също не е трудно. Така. Тук улея, където тика въздуха самия вентилатор, идва насам. Не можахме да бръкнем, затова свалихме тази джапка. И какво да видим? Капачка. Ето е капачката, седи ето така. Свалихме я и тук се показа филтър. Сега това реално са радиаторите назаде. Климатичен и трябва да има за антифриз отзад, зад него. И излезе ето този филтър, който никога не съм го сменял. Голяма мизерия, ужас е и през него реално минава въздуха. Така че имайте предвид, че от тук се сменя филтъра за купето. Реално погледнато, джапката ние свалихме цялата кора, но само се отваря. Ето тук има едни водачи, които се махат. 3 болта са, за да махнете джапката. Тук има едно. Чакайте да покажем. Отвори. Ето е жабката. Реално трябва да... Сега, виждали се добре. Реално трябва да махнете 3 болта на ето това нещо, да го надигнете нагоре и през ето този отвор махате капачето с 2... Колко е това? 2 болченца, 5,5 е, с което съм го развил. Така, ето ги тези малките. И тук се вади филтъра за купето.